Лятната музейна школа е предназначена за деца от 6 до 12 години и целта е чрез различни образователни модули да се осмисли свободното им време през ваканцията. В продължение на 4 седмици участниците ще имат възможност да усвояват полезни знания и умения под формата на забавления. За всеки ден от седмицата е предвидена определена тема. Понеделниците ще бъдат посветени на накитите от маниста, като децата ще се запознаят с историята на манистата и ще се учат да изработват накити от тях. Темата за старата текстилна техника плъсти ще се практикува във вторниците и ще покаже историята на изделията от нетъкан текстил. Следващата тема в сряда ще бъде магията на народните празници или празниците, които са характерни в Родопите. Специално в тази зала имаме какво да покажем, Тодоров ден, Еньов ден, сватбата в Родопите, така че децата много се забавляват, особено в тази тема. Четвъртата тема в четвъртъците сме решили да посветим изцяло общо на онова, какво предлага нашата постоянна експозиция. Експонатите говорят. Децата ще имат възможност да изберат определен експонат и развихряйки въображението си да го претворят чрез рисунка, пано или прежди. Така ще научат повече и за постоянната експозиция на музея. Да ги научим да бъдат гидове, защото една от идеите ми тази година е да накарам всички дечица да се опитат да научат нещо повече за един експонат, избран от тях, и след това ние ще бъдем публика, а те ще бъдат гидове. Родопите и Европа разказват приказки ще е темата на заниманията всеки петък, когато децата ще се запознаят с богатия животински и растителен свят в Родопите и с историята на Европейския съюз. Защото вече втора поредна година нашата лятна школа се реализира в партньорство с Европейски информационен център Европа директно в нашия град и ние се опитваме да научим децата на това какво е Европа, Европейски съюз, опитваме се да претворяваме европейски символи и знаци. Заниманията в експозиционните зали на музея ще се провеждат всеки ден от 9.30 до 12.30 часа. За участието на децата в тях има и такса, макар и символична – 2 лева на занимание.